Работа върху тяхната ръка на страни. Тяхната ръка на страни. Малко повече. Малко повече.
към мене. Работа върху силата. Върти, върта на колелата. Работа на колелата. Не разповеряло. Работа върху силата. Три сила. Тя натяга и дявно от ръка, навътре към ръката, навътре към ръката. Упали си, дявно от ръка, упали. Работа от гадам не е ли дава назад. Върти, играй. Играй, играй, отмари гадам, отмари гадам. Лягай те, знае! Знае, а за кой? Така. Лягай върху него, лягай, лягай, лягай. Лягай, лягай върху него, така. Лягай. Пак и си да се това, лягай върху него. Право, право. Само долу е, бо.